За тези, които не ме познават, искам първо да се представя. Казвам се Кирил Стоянов. От дълги години се старая да бъда от полза за хора, които имат нужди и желания от моите знания, подкрепа по един или друг начин. За тези от вас, които не знаят каква е програмата, ще уточним, защото това е малко по-различно представяне, отколкото в този момент съм правил. Аз съм в началото. Неща, които съм преживял от личен опит и от опит на хиляди мои ученици. След тази част ще има време за въпроси от ваша страна към мен. След въпросите и отговорите ще има три практически медитации. Медитации, които всеки един от вас може да си ги прави вкъщи или където да се намира. Практическо приложно знание, което може да използва всеки желаещ. За тях не е необходимо да имате учител или някой гуру до вас да ги правите. След практическите медитации ще имаме малка почивка. И тези от вас, които имат желание и време, ще останат да видят като заключение на цялото мероприятие тази вечер. Един филм, който не е даван до сега в България. Филм, който засяга пет световни духовни учителя, които по един или друг начин са променили живота на милиони хора в положителна посока. А много от тях и продължават да го правят със своите книги, които са оставили, със своите знания, с клиповете в интернет, които има за тях, с съдите изобщо на физическо ниво, които са оставили. Голяма част от вас ме познавате добре. Има хора, които се занимават отдавна с рейки и с медитация. Има някои, които може би за първи път не виждат на физическо ниво. Това, което ще се опитам да ви предам ясно тази вечер, ще бъде, както казах, от личния опит и от опита на хора, до които съм имал възможност да се докосна. Защото съвременния свят има крещяща нужда от много учители. Все повече учители се появяват и в България, и в други страни, но са много-много недостатъчни, поне от това, което наблюдавам в моите пътувания из България и из други държави. Получава се парадоксална ситуация, защото като цяло човечеството става по-богато материално, отколкото е било преди 15-20 години, например, но по-нещастно. Значи няма логика в това нещо, защото като малки са ни учили, че битието определя съзнанието, че когато човек живее по-добре, би трябвало и да е по-щастлив. Но явно съзнанието определя битието. Човек трябва да дигне своето съзнание, за да се наслади максимално на живота. Всеки от нас търси да се развие в този свят. Разликата е, че някои търсят съзнателно, други търсят несъзнателно. Голяма част от хората се опитват да дигнат своето ниво на съзнание, когато се разболеят тежко. Когато имат някакъв тежък момент в своя живот. Не е необходимо да стигаме до такъв момент, за да осъзнаем истинската същност на божествения ни дар, който са ни дали висшите сили, наречен живот. Човешкият живот не е процес на откриване. Той е процес на създаване. Със всички наши мисли, със всички наши действия, които правиме в ежедневието, ние твориме. Целият живот е наш творчески процес. Разликата е, че някои хора творят съзнателно, а други творят несъзнателно. Но всичките сме творци. Това не е общото. Затова най-малкото нещо, което учат големите учители на изток, пък и на запад, е човек да има позитивно мислене. Защото мисълта е материална. Когато мислиме повече позитивни неща, ние имате и реализираме около нас позитивни неща. Когато човек се остави на негативни мисли,
негативни действия те водят до дисбаланс. Изваждат го от хармонията, която е нормално да бъде на всеки човек. Но всеки един от нас има житейски път, има кармичен път. Всеки трябва да го извърви. Но е важно как ще го извърви, дали ще мине по най-прекия, по най-бързият път и ще си отвори вратата за по-нататъчно развитие. Или ще се отклони от него и ще използва по-заобиколени пътища, образно казвам. Нашият живот има само един смисъл. Това е смисъл, който самите ние му дадем. Няма друг смисъл в нашия живот. Колкото по-бързо го разбереме, толкова по-добре ще бъде и за нас, пък и за хората, които живеят около нас. Но избора на нашето изживяване се определя нашата свободна воля. Ние имаме свободна воля и може да постъпим по всякакъв начин, който ние си избереме и съответно носим отговорността за този избор. Всеки от нас е божествено същество, създадено по Божия образ и подобие. Но имаме различна карма. На един човек може да му е дадено доста бавно да му се случват нещата, които иска в този живот. С много труд, с много упорито, с много постоянство. При друг, на пръв поглед, може да изглежда, че всичко му се отдава веднага, както се казва. За да се отдава така на човек нещо, то е заслужено от предишни инкарнации, от предишни прераждания. Но голяма част от съдбата, която е в този ни живот, е в наши ръце. Значи човек на кармично ниво му е дадено да стигне до някакво ниво на развитие, но това ниво не е тавана. Човека може да го надмине многократно от това ниво, което му е дадено, а може да падне и под него. Зависи от избора, който направи. Много често от нас се питаме, кога живота ни ще потръгне по-добре. Този живот, който живеем, ни харесва. За да се получи това, трябва да изясним три основни въпроса. Какво искаме да бъдем в този живот? Какво искаме да правиме? И какво искаме да имаме? Без да изясним тези три въпроса, просто ще има едно лутане, което само ще ни увеличи физическото време. Но няма да намерим решение за себе си. Ние трябва да решим какво искаме да бъдем в този живот, защото може да бъдем каквото си пожелаем. И когато го изберем и какво искаме да правим и какво искаме да имаме, просто е необходимо да правим неща, които ни доближават към този избор. Например, ако човек иска да живее в хармония, в мир, в спокойствие със себе си, с околния свят, всякакъв гняв, всякаква агресия би го отдалечил от този избор. Ако човек иска да избере здравословен начин на живот, да води да е жизнен постоянно, да изглежда добре, всякаква злоупотреба с алкохол, с наркотични вещества, с всякакви отрови, които поема човешкото тяло, би го отдалечил от този избор. Значи виждате колко лесно става, когато изясним тези три въпроса. Тогава започваме да правим неща, които ни доближават. Ако искаме тук да отидем на определено населено място, трябва да хванем пътя, който е най-бърз и е най-пряк до това място. Ако поемем по друг път, пак ще стигнем до населено място, но няма да е същото, което сме си избрали. Образно казвам, така и с нашия живот. Разбира се, има някои неща, които не зависят от нас. Не трябва да ме разбирате неправилно, че след изяснение на трите въпроса, всичко вече ще бъде по мед и масло, както се казва. Винаги има изпитания от физическа гледна точка, ви казвам, защото от по-висока духовна точка няма изпитания, просто има нови възможности. Има неща, които не зависят от нас.
Тези неща, които не зависят от нас, е най-добре да ги приемем. Когато се притесняваме, когато се безпокоиме, няма да решиме изпитанието или проблема по-добре, но ще влошиме собственото си състояние. Затова е добре да правим винаги, което зависи от нас за решаване на подобни ситуации, а другото просто да го приемем. Трудно е, не казвам, че е лесно, но не е невъзможно. Особено ако имаме психическата нагласа, психическата подготовка за това нещо, ще се получат нещата. Никой човек не е създаден да бъде нещастен на тази земя. Но голяма част от нас сами предизвикваме нашите моменти, които не ни носят хармония. Има няколко закона, вселенски закона, които са еднакво актуални за всички хора и за тези, които ги знаят, и за тези, които не ги знаят. Например, закона за причината и следствието, повечето от вас са го чували. Това е закона за кармата. Значи не може човек да изкара, например, пари върху доверието на някой човек, да се възползва от неговата болка, да навреди на един или на друг човек и да се обогати. Тези пари няма да донесе щастие. Това трябва да е абсолютно ясно за всеки. Може да си купи голяма къща, луксозна кола, но щастие няма да му се донесе. Когато нарушиш някои от законите, те действат еднакво за всички нас. И за тези, които ги знаят, и за тези, които не ги знаят. Другият важен закон за нашата вътрешна хармония е закона за обмен на енергията. Много често има хора, които са се научили само да взимат. Но има и друга част, която пък особено познавам така доста, които се занимават с такива практики, само да дават, което е не по-малко лошо, отколкото да е пълен егоист човек. Значи нарушава се баланс и на двата случая. Обменът на енергия е важен и за двете страни. И за този, който получава, и за този, който дава. И когато получаваме нещо, е добре да се даде адекватно на това, което се получава. Например, има много ученици, които са и лечители, помагат на хората, и то от тежки заболявания. Когато идва болният човек, казва, ще те позлата, готов съм на всичко, нали? Минава известно време, човека се оправя благодарение на сеансите или процедурите, които му се правят. И се оказва, че дава някаква дребна банкнота, която дори не може нищо да покрие това, за което става въпрос преди това. Съответно той тези пари, които обещал, ги дава по друг начин. Разберете, всеки плаща по един или друг начин. Не се ли спази закона за обмен на енергията, природата си го взима. Много често, например, особено в Индия, хората са на така едно по-високо ниво. Не всички, но голяма част от тях. Особено при политиците съм имал наблюдения. Там, например, има корупция. Не мога да ви кажа, че няма като тук, но много по-малки мащаби. Там общото между богатите и бедните е, че се занимават с енергийни практики, които водят вдигане на съзнанието. Там знае човека, че когато присвои, например, фонд, който даде за деца или за социални домове, за училища, тези пари той ще ги върне по много по-различен начин. И затова там се градят постоянно училища. Градят се постоянно сиропиталища, защото има много бедни хора, както има и много богати. Казвам ви го това, защото имам възможност един два пъти годишно да посещавам тази държава, затова ви я дам като пример. Защото когато се служи на хората, ние служим и на себе си. Всички сме едно цяло. Ако някой смята, че той може да е щастлив, като прави нещастен другите, просто ще се обърка. Живота ще му покаже, че не е прав. Има много методи, с които човек може да живее в хармония със себе си. Десетки, може би са и стотици. Но има някои утвърдени методи, които са от столетия, дори хилядолетия. А в съвременния свят дори стават нещо като мода. Както на изток, така и на запад. Много е модерно да кажеш, че отиваш
на йога, на медитация, на рейки. Особено в Америка, така имам възможност и там поне веднъж годишно да посещавам. Ако има личен гуру от човека, особено ако малко мургав да е от Индия, тогава е много престижно. Нещо като мога да се обръща това нещо. Разбира се, не е важно какво ще го накара човек да се занимава с подобни практики. Дали ще от мода, дали иска да си помогне здравословно, дали иска просто да дигне съзнанието, дали му доставя удоволствие. Причината не е важна. Важно обаче е постоянството, защото ако каквото и да се прави, ако се прави от дъжд на вятър, както се казва, няма да има големи резултати. Добре да изберем една-две методики, които са ни по-близки до душата и да се отдадем на тях. Разбира се, като не ги правиме като задължение, а като нещо съзнателно, което ни носи полза. Правиме ли нещо като задължение, по-добре да не го правиме. То не ни носи удовлетвореност. Даже по-често ни дисбалансира целия ни организъм, както на физическо, така на емоционално, на ментално, на духовно ниво. Тези хора от нас, които вдигат съзнанието си, започват да гледат по друг начин на света, започват да гледат с любов към хората, към природата, да живеят в по-голяма хармония и със себе си, с целия свят. Много често искат да помогнат и на своите близки. Едно трябва да е ясно. За да помогнем на някой човек, независимо дали е наша роднина, приятел, партньор, той трябва да го желае. Не го ли желае? Дори Създателя да слезе отгоре, той не може да му помогне, защото му е дал свободна воля. Човека трябва да го пожелае. Затова се обръщам към вас, които сте по-напреднали. Никога не давайте помощ на сила. Човека може да има крещяща нужда от помощ, просто трябва да ви пожелае. Иначе се намесваме против волята му в неговата карма. Личният ни опит е много по-важен от утвърдените норми на дадено общество. Защото чрез личния си опит човек се докосва до живота. Могат 10 човека да ни казват едно, ако личният ни опит и нашата интуиция, например, ни подскаже друго, най-вярното е да избереме отговор на интуицията, защото няма ли послушаме, много често ще може да сбъркаме. Живеем ли по нарежданията, съветите на някой друг човек, ние не живеем нашия живот. Ние живеем живота на някой друг. А живота ни е божествен дар. Пак се върна в началото. Не е необходимо да се разболееме тежко или да имаме тежък, да ни се случи тежък момент от физическа гледна точка и тогава да погледнем на света си в други очи. Срещал съм се с болни хора, при които са в последна фаза, преди да си отидат от физическия свят. Казва, ако го знаех какъв е живота преди години, щех да се любувам на слънцето, на природата и към вече е късно. Някои хора се възстановяват, дори от тежки заболявания. Но някои си отиват. Просто не е необходимо да се стига до там, за да оценим това, което ни е дадено. Защото наше рождено право е да бъдем щастливи. Не сме ли щастливи? Не живеем ли в хармония? Значи нещо трябва да променим в начина на живот, в мисленето. Ако сами не можем да се справиме, винаги може да се обърнем за подкрепа към наш някой близък, който е по-напред с материала, познат, приятел, учител. Винаги природата, Създателя ще ни изпрати човек, ако ние поискаме тази подкрепа. Но трябва да я поискаме. Понякога ни е мъчно, когато близки хора не живеят в хармония със себе си, правят неща, които ги дърпат надолу. Това, което може да направим, е да ги приемем тези наши близки, ако не искат нашата помощ, разбира се. Защото личният опит е най-важен от всичко. Мъж и жена могат да се обичат много силно. Но ако мъжът е гладен, жената не може да се храни вместо него. Както и жената, ако е гладна, мъжът не може да се храни вместо него, колкото и да се обичат. Така и с
нашето развитие. Не може да се развиваме чрез някой друг. Другият човек може да ни подкрепи, но не може да прави крачката вместо нас. За наша радост, съвременните хора имат вече много знания, които в миналото са били скрити. Знания, които са били само за определен кръг хора в миналото. В момента има книги, много, има интернет, разбира се, ако се ползва, без да се пристрастява, защото всяко едно нещо, ако се пристрасти човек, отива в другата крайност. Но чрез интернет може да се докоснем до информация, до хора, до учители от цял свят. Света вече става глобален. Много хора вече, включително и българи, пътуват по целия свят. Случва ми се в най-затънтани краища на света да срещам българи, въпреки че като нация не сме толкова много, както някои други народи. Светът е глобален. Щом някъде се чувства щастлив човек, значи това е неговото място. Не се ли чувства щастлив, трябва да изясни какво би го направило щастлив. Защото щастието, то е състояние на съзнанието. Щастието идва отвътре на гърба. Ако чакаме отвън някой да ни направи щастлив, няма да стане. Много хора живеят в илюзия, че ни върви връзката с даден партньор. Поставят партньора, следващия ще е много по-добра връзката. Началото е добре, след известно време пак се връща същото положение. Когато има някакъв проблем, било в лични взаимоотношения, било в служебни, в битови отношения, винаги е добре да се изправиме срещу проблема, да не го избягваме. Защото избягването на проблема е най-лесно, но то не е решение. Нещата се повтарят под един или друг начин. Има една източна притча, която казва, ако трябва да извадиме вода на 50 метра, не е необходимо да купаваме на 50 места по 1 метър. Вода няма да излезе. Добре да купаваме на едно място до 50 метър, тогава ще излезе вода. Така и с практиките. Това, което ви е харесало, го правете редовно. Като ви казвам редовно, при добро здравословно състояние, 20 минути до половин час е достатъчно на ден. До всеки ден. Разбира се, като препоръка, няма задължително нищо. Защото човек може да дигне нивото си, да стане дори голям учител и пак да се приземи. В физическо тяло ли сме, винаги има у нас изкушения. Винаги има моменти, които може да ни подхлъзнат. Затова е добре да сме стъпили здраво на земята, особено за хора, които, да речем, са живяли бедно до даден етап от своя живот. По една или друга причина живота им се смихва, стават по-богати и вече започват да си позволяват неща, които не са си позволявали. Много често тогава това добро финансово състояние, вместо да ги направи щастливи, може да ги подхлъзне. Най-добрият вариант е човек да е богат и да е с на високо ниво на съзнание. Тогава ще отползва както за себе си, така и за хората, които са около него, така и за хиляди милиони хора. Стана въпрос за Индия преди малко. Там ви казах, че има бедност, която е потресаваща дори за хората в България. Говоря ви за стотици милиони хора. В същото време е страната с нарастващата икономика, с една от най-нарастващите икономики в света, с най-голям брой на нови мултимилионери. Там, например, богатите индийци строят много храмове, болници, сиропиталища, със собствени средства, без да ги снима камерата колко са добри, защото те се знаят наясно със закона за кармата, че когато е богат в този живот и направи нещо за обществото, следващото прераждане пак ще бъде на добро ниво в обществото. Не е важно какво ни кара да бъдем добри, важно е да сме такива. Последните филми ще ви дам като аванс. Ще видите един от учителите, който прави най-големият обществен проект в света с 100% обществена полза. Говоря ви за проект на стойност 70 милиона долара, който няма един долар възвръщаемост, тъй като е насочен към най-бедните хора, около 2 милиона души обхващат този проект, които на практика нямат никакви приходи, не може да се върнат. Има неща, които на друго място не може да ги види. Все още, за съжаление, човек, освен в Индия, но хората са еднакви.
еднакво любими деца на Създателя. Това, което става в една част на света, винаги може да стане и в друга част на света. Включително и в България има много отворени хора, хора, които помагат без да се афишират с тази помощ. Има много методи, с които може да си помагаме. Методите, които аз се докоснах преди години и промених собствения си живот, това са методите Рейки, метод, който ми е приоритетен от всичките методи, с които се занимавам. Медитация, които са достъпни за хората, защото не всяка медитация може да се прави само човек. Някой се задължително даже да има учител това първоначално. И другата практика, това е регресията. Практика много важна за хора, които им се повтарят нещата в живота, например. Без видима причина, да речем, извърви в бизнеса, въпреки че имат достатъчно финанси и всичко са направили, без логична причина, не върват нещата. Трябва да е ясно, че много често нещата, които ни се случват в живота, нямат никаква логика, но никога не са и случайни. С регресията много често се разбира причината за това нещо, защо се получава. Регресът е полезен и в други случаи, когато човек има неопределени страхове. Страх от вода, от височина. Без да е преживявал нещо подобно в този живот, тогава е желателно да си направи регресия, за да се разбере причината, откъде идва този страх. Защото клетките, които помнят, те помнят всяко едно преживяване, може да се е случило преди столетия или хилядолетия. За системата Рейки, тук доста голяма част от вас се използват, не е необходимо да има човек специален кабинет, център, салон. Рейки може да се използва навсякъде, в къщи, в офиса, сред природата. Не е необходимо специални знания или умения да има човек, но е необходимо да има първоначално обучение, изразяващо се в инициация, посвещение и първоначални знания от съответния учител. Няма толкова друга система, толкова достъпна, толкова бързо суима, толкова ефикасна. Особено първа степен Рейки е правилна абсолютно всеки човек. Третата практика, методика, това е медитацията. Всъщност това е най-популярното име в света на релакс на физическото тяло и на ума. Медитацията най-малкото, което ни помага, че дава покой и на физическо, и на емоционално, и на ментално състояние. И не е необходимо човек да медитира с часове, както си мислят някои европейци и американци, да смята, че това е само за източните народи. Защото приликата е само, че идват от изток. Но тя е за всички хора. Не е свързан с техни традиции, с техни религии. Мога да ви кажа, само в Индия има официално регистрирани 300 религии към тяхното министерство. И всяка религия си на с еднакво уважение се отнася към от държавата и от обществеността. Има общности от 20-30 хиляди души, които си имат тяхна религия. Значи, що човек се спрял под някаква форма да обожести Създателя, това е негов свободен избор. Той не е малко по-малко божествен, отколкото е християни, на мюсулмани, на будисти, хиндуисти и така нататък. Всичките са еднакво любими деца на Създателя. Всички сме едно цяло, но в същото време всеки за себе си е различен. Затова е толкова интересен света. И на всеки от нас се подават знаци, съдбовни знаци в нашия живот. Ако ние ги забелязваме, ще си спестиме много неприятни моменти. А ще се развиеме по-бързо. Например, може да търсим отговор на някой въпрос. Този отговор да не го получаваме. И в един момент да го получим от някои изречения от книгата, която четеме. От някоя реплика от филм, който гледаме. Дори от случайна среща на улицата с непознат човек. Някоя дума от това, което си говорим, да ни даде отговор. Добре е да не ги пренебрегваме тези знаци. Те ще ни помогнат за нашето развитие. Всеки човек има определена мисия в този живот.
Никой не се е раждал само да си пива, да си хапва и да се дава удоволствие. Всеки има мисия и колкото по-бързо я разбереме, толкова по-добре за нас. Мисията може да е абсолютно всякаква. Въпросът е човек да изпитва удовлетворение от това, което прави и да му носи полза, както за него, така и за хората. Когато нещо ни носи полза за нас, а вреди на други хора, не е в хармония в Вселената, значи трябва да го промениме. Добре е, когато получаваме нещо, то да не вреди на други хора. Разбира се, тези неща така са лесно да се кажат, а доста по-трудно е в ежедневието, особено когато сме се натоварили с новините от телевизията, с постоянно оплакващи се хора около нас, защото няма човек да няма около него такива, които постоянно да го товарят по един или друг начин. Това са ни уроците. Както казах, няма случайни неща, включително и хората, които са около нас. Много често близки хора, може да са братя, сестри, съпрузи, родители, деца, да не върват отношенията между тях. Когато сме на по-високо ниво, е добре да направим всичко възможно, което зависи от нас, за да ги нормализираме тези отношения. Що ни е толкова близка връзката в този живот, то не е случайно. Значи с тази душа нещо трябва да отработиме. Най-лесно да си вземем шапката, както се казва, и да си отидеме. Така няма да решиме проблема. Нещата се повтарят. Затова ви казвам, когато нещо се изпречи срещу вас като препятствие, просто се изправете и вие го преодолеете. С бягство от дадена трудност няма да го решим. Казвам ви го от личен опит. Като по-млад, така ми беше на мен най-лесно, като нещо не ми харесва и си хващам друга посока. Но нещата се повтарят. Повтарят си може по-тежка форма да се повтори. Когато се научих да ги отработвам, вече си спестих и за мен имаме проблеми. Всеки от нас има божествено право да бъде в хармония с всичко около него, с дърветата, с птиците, с хората, с колегите около теб, с семейството. Не сме ли в такава хармония? Просто трябва да се обърнем първо към себе си и след това към, евентуално, ако имаме нужда, към някакъв учител или гуру, както е модерно да се казва на изток, пък и на запад, особено в някои държави. Това е моят гуру, като кажат, и направо метно тече. Гуру, например, той идва от санскритски. Гуру е човек, гуру е мрак, ру е разпръсква. И значи в превод на български може да означава човек, който разпръсква мрак. Защото мрак винаги може да намерим около нас. Повторете, както има светлина, така има и мрак. Но когато има мрак около нас, образно казано, не е необходимо да го осъждаме, да недоволстваме този мрак. Просто самите ние да станем светлина. Тогава мрака ще изчезне. Това е най-добрият вариант. С постоянни оплаквания няма да решим и недоволство, няма да решим нито един проблем. Само може да натовариме някой около нас. Много хора си мислят, от мен нищо не зависи, но ми решава се от други места. До някъде са прави. Но има неща, които зависят от нас. Неща в нашия живот, които може да съградим, които може да възстановим, които можем да помогнем да станат по-добри, по-положителни неща. Това е нашия дял в живота като цяло. По-големите учители, които се занимават с по-обширна дейност, те могат да помогнат на стотици, хиляди, милиони дори. Накрая, заключителната част, ще видите за 5 големи учители, които нито един от тях не е на физическо ниво, но всеки от тях се е раздал по-своему
на обществото. Много от тях са страдали на физическо ниво. Имали са проблеми с власти дори, но никога не са се отказвали. Ще ви кажа и в аванс, те са пет учител. Всеки от тях е с различен характер. Всеки от тях е много различен като личност, като излъчване. Имат една обща черта. Събуждат хората. Помагат на хората да израстват. Учители, които са били от хилядолетия до наше време. Много често те се прераждат на физическо ниво през определен период от време. В Индия юнисто ги наричат аватари. Това са висши души, които на практика няма какво да чистят на кармично ниво, но идват с голямата сила и сила, която ще им трябва за предстоящата тежест на физическо ниво, което трябва да носят, за да събудят хората. Най-мистичният от тях, който се носят само истории сред хората, е учителя Бабаджи от около 2000 години. В съзнанието на хората съществува този учител, като инкарнации почти не са известни. Последната инкарнация е известна в обществото през 20 век. Този учител е най-мистичен, защото почти не се е появявал на физическо ниво, но правил чудеса около хората, давал им съвети по много различни начини. Особено хора, които са се занимавали с медитации, с методики за личностно развитие, са го виждали и продължават да го виждат. Втори учител, ако от вас може да не са известни тези имена, но за хора, които са се интересували, са просто известни. Парамаханса Йогананда, това е, може би, най-примерният учител, а най-примерният ученик към своя учител. Ученик, който е бил много предан на своя учител. И е правил това, което му каже учителя, съответно и чудеса е извършил. Една от мислите му е била да отиде в Америка да учи американците началото на 20 век. Самия той споменал, аз тогава дори не знаех английски език, но и казах учителите, че трябва да отида там да им помага. И отива. И се получава най-важното. Третият учител, той би го определил като най-скромната личност от всичките пет аватари. Невероятно скромна личност и също време с невероятно голяма сила. За разлика от много източни учители, които са имали все пак по съвременно казано пиари, които правили реклама, за да станат по-известни, този учител не е. Познайте тогава държавите този учител. Не се сетихте. Това е учител Тайса Дума или Петър Дънов. Една невероятно скромна личност с огромна сила. Въпреки скромността си, въпреки че никога не искал да изпъква, да стои в сянка, този учител има стотици хиляди, милиони последователи в цял свят. Въпреки че по времето, което е живял, не е имало медии, както сега. Но когато една висша душа се прероди на земята, тя не може да се скрие. Колкото и да е скромна, колкото и да стои така на сянка, както се казва, изпъква. Няма начин. Въпреки трудностите, които имало тук, от правителства, мога да ви кажа, България хем е било по царско време, защото ако бил при комунизъм, този човек не може да оцеле на физическо ниво. По царско време над 40 пъти е бил арестуван. Арестува се човека, разбира се, няма за какво да се хванат, пускат го, но е психически тормоз. Това е предимството в Индия, че там такива неща не са се случвали, защото са доста отворени хората, включително и правителствата, към подобни души. Четвърти учител, това може би най-предизвикателният, човек, който обича да провокира, човек, който обича да поставя на тясно събеседник или там учители, за да изпроба как ще реагира, но също време е много висок учител. Това учител станал известен под името Ошо. Този учител, каквото е чувствал, това е говорил, не е използвал, не е избирал думите да прозвучи по-елегантно, но също време е много силен. И много хора той е дори малко противоречива личност, защото не всеки го приема. Но истината е една. Също е световен учител.
Самия факт, че тигаш на високо ниво милиони хора, не е случайно. Петият учител, това е последният учител, който най-накрая си отива от физическия свят, това е учителя Сатья Сай Баба. Този учител имах възможността и честта да го познавам на физическо ниво. И искам да ви кажа, че това, което се пише по книгите за него, не е лъжа. Има една много силна книга «Чудотворецът» на австралийски журналист Хауърд Мърфет. Този човек една година е живял с учителя и го е следвал на всяки ден, където е ходил. И нещата, които разказва, действително са така. Този учител създава най-големият проект, за който ви споменах. Създава няколко болници, където всички прегледи, всички лечения са безплатни, независимо дали си индиец или чужденец. Тези болници още работят. Живот и здраве, другия месец пак предстои едно пътуване до Индия, тук има в залата хора, които също ще се докоснат до нещата, които е построил. Има фондация Сай Баба, която продължава да строи училища, болници, сиропиталища. Има музей на всички религии. Нещо, което лично аз не съм виждал никъде по света. Религии от най-голяма, най-дълбока древност до съвременните религии. Има музей на аватарите. Много често на човечеството си идвали души от други планети, за да им помагат своето развитие. В този музей на аватарите има такива аватари, които нямат човешка форма, но са пращани тук, за да помагат. Например, нашите прадеди в съвременна България, траките, също са използвали знания и други цивилизации. Хора, които са ходили на едно тракийско светилище Бегдеташ, близо Приморско, по време на медитация там може да са получили информация за такива помощи. Ние сме малките деца на Вселената, затова има толкова грижи към нас. Ангели, пазители, духовни водачи на по-високо ниво цивилизацията нямат. Ние също сме божествени създания, просто сме на физическо ниво. Малко трябва да израстваме. Затова се грижи за нас Вселената най-много. Когато едно дете е в детската градина, всичките грижи са отнесени към него, от другата страна на родители, на баби, на дядовци. Когато детето порасне, завърши училище, завърши студентство, пак се остава дете, пак се обичало, но грижите не са такива, както когато е малък като малко. Така образно казваме и с човечеството така. Разбира се, нещата в последно време се променят много бързо, както на физическо, така на планетарно ниво. Много хора го усещат върху себе си. Виждате самия факт, че много хора се обръщат по подобни практики, като рейки, йога, медитация, регресия, неща, които не са се обръщали преди години. И в същото време центровете растат като гъби, както в България, така в Европа и на други континенти. За да има толкова центрове, все пак някой трябва да ходи в тях. Много хора отиват там, разбира се, всеки отива по различна причина. Някой отива, че здравословно не се чувства добре. Друг отива, че от любопитство. Но трети отиват, че искат съзнателно да се развиват. Не е важна причината. Важно е нашето решение. Това, което ние решим, така ще насочим и нашия живот. Винаги има по няколко пътища пред нас. Това, че ще поведеме по един път, не означава, че той е грешен път. Просто е по-различен. Няма грешен път от вселенска гледна точка. От физическа може да ни се стори грешен. Но от вселенска няма грешен път. Всичките пътища са божествени. Но от нас зависи кой ще поведеме. Това е в уводната част. Ще се радвам, ако ми зададете конкретни въпроси. Може да са свързани с методиките, може да са свързани с начина на живот. И това, което ви идва отвътре, нещо, което не може да споделите с други хора. Искам да ви кажа, че на подобни лекции идват хора, които все пак малко или повече са отворени към такива неща.
неща, за които все още за мое учудване не ги споделят някой в службата, например, или на други места, не ги помислят за страни най-малкото. Може би си имат техните основания за това нещо. Но когато са по-открити, човека срещу тях, дори да не ги разбере веднага, рано или късно, ще се съгуби. В очакване са на ваши въпроси. Много благодаря. Имах удоволствието да прегледам отново едно от първите изявления, предвала в Стара Загора, така че съм доволна, че и Маги си е тук, в което моя учител казва, че все пак посланията, за да се обърне към духовните практики, идват от учители. Беше ли свързано с някой от тези аватари, тази първа ориентация към по-скоро духовното? Не е задължително да получа точния отговор. Тук говорим по-скоро за въодушевлението, което ни помага да излезем от стандартните варианти на мислене и на действие. И когато пътуваш, ходиш на тези места, свързани точно с този, който за пръв път е отворил този по-широк път на възможностите, защото напоследък имаме все повече информация за представители, главно на поколението 20+, включително от България, които, занимавайки се с конкретни дейности, включително посвещавайки се на определена наука, изведнъж започват да намират по-правилния път и биват точно при определени обстоятелства на информация, която осъзнават, понякога без да знаят откъде идва, и тогава вече се приближават повече към ценностите на духовно развитие. Така че това е въпрос, който вероятно има много обяснение. Благодаря. Благодаря ти за въпросите. Ученик е готов, учителя се появява. Въпросът е, ученика ще му обърне внимание и ще го познае. Защото той може да го познае в първи момент, да дойде вдъхновение и след това да заработи ума и да го изпусне. В моят живот също на няколко етапа се случи това нещо. Специално когато се обърнах към подобни методики, не съм имал здравословни проблеми. Бях прочел една статия за рейки и ме беше обхванало толкова силно вдъхновение, че това е за мен, че реших да си намеря учител, който да получи посвещение, инициация. След два дни го намерих. Започнах да се занимавам с това с огромно желание. Видях резултатите първо върху себе си, после върху други хора. След това за по-горните етапи на развитие се срещнах с други учители. За всеки етап от развитие се появява нашия учител. Последният етап беше учителя, за който ви споменах, Сатя Сайбала. Но преди да го срещна на физическо ниво, срещата беше на енергийно по време на медитация, 2 години преди физическата среща. Беше много силно като преживяване, емоционално. Но пък много приятно, защото да си ученик на подобен човек, от една страна е голяма чест, от друга страна е огромна отговорност. Радвам се, че ми се довериха в подобни знания. Имам привилегията да се докосвам до места в света, където милиони хора четат по книгите и имат желание да отидат там. Проблема не е само да отиде човек. Това е най-малкият проблем. Примерно да събере финанси и да отиде до някое далечено свещено място. По-големият проблем е да го усети пълноценно това място. Имах привилегията на подобни места, говоря като Индия, Хималаите, Тибет специално, да усета истински местата. Това, което правя най-малкото, препоръчвам на всеки от вас, който отиде по една или друга линия, да направи контакт с пазителите на съответните места. Всяко определено място в природата има пазители, вселенски пазители. Когато се отнесеме с уважение към тях, с благодарност, че са ни допуснали, те ще ни покажат много неща, които обикновеният турист не може да ги види. Може да е по време на медитация, може да е по време дори на физическо състояние. Имах подобно преживяване в
Тибет до езерото Намцо, небесното езеро, което се намира на около 5000 метра над морска височина. На това езеро, казват местните, винаги има вятър. От сутрин до вечер има вятър. Може да е малко по-тих, може да е по-силен, но никога не спира. Когато отидохме на брега на това езеро, бяхме група 12 човека, помолих групата, имаше там и мои ученици, но имаше и други хора, да направим една медитация като благодарност към пазителите на мястото. Мога да ви кажа, докато правихме медитацията, вятър отихна на 100%. Пълна тишина. Само водата от езеро се чуваше както се поиска. Приключихме медитацията, направихме след всяка медитация, обикновено, когато е групово, има кратко обсъждане. Вятъра започна да бува. Имаше такива преживявания с планината Кайлас, свещената планина, където е Шамбола. Това всеки може да го постигне. Просто винаги се отнасяте с уважение към природата, която е около вас. Много хора, особено алпинисти, казват, покорих ли кой си връх. Ако планината не те допусне, никога не можеш да покориш това нещо. Бъди благодарен, че те допуснал. Но много често връх взема егото. От егото никой не е застрахован, включително и големи учители. Егото и ума, те са ни най-големите манипулатори. Защото много често егото е заинтересовано да бъдем такива, каквито не сме, и ни отдалечават от истинската ни същност. Както и умът може да ни е много голям приятел, но може да е голям враг. Не го ли контролираме ума, може да ни вкараме в някои филми, които нямат нищо общо с реалността, но ние да си ги направим реално. Единството, което не може да ни манипулира, това е интуицията. За съжаление, пък тя може да ни даде знак за част от секундите и трябва да го ловим. Затова, когато получим вдъхновение за нещо, просто го направете. Не го отлагайте. Отложим ли го, започва да работи ума, това вдъхновение може да стане, може да не стане. Благодарен съм, в същото време се старая и на физическо ниво, това, което аз съм усетил на различни места по света, да се докоснат и хората, които идват с мен. Тези, които ни идват с мен, издадох преди време една книга с фотогалерии от Индия, от Тибет, поне чрез книгата се докоснат. Вече в съвременния свят човек чрез интернет може да го обиколи себе. Въпросът е как ще го види. Специално за Индия предупреждавам хората, които идват с мен, да я гледат със сърцето си. Дойдат ли с настройка на туристи само с очите, много често ще бъдат разочаровани. Най-вече от мръсотията, от беднотията, която е в тази страна. Но преодоляли първоначалния шок, започва да виждат другите неща в Индия. Хилядолетна история. Невероятни хора. Отворени към всичко. Много добри психолози. Много добри търговци. Затова ги предупреждавам хората, които са с мен. Когато влезете в някой магазин и харесате някоя стока, не ми обръщайте много внимание, защото продавача ще разбере, че сте харесали и няма да ви свали много цената. Правете се, че гледате други стоки, между другото питайте за цената и се опитвайте да свалите, защото в Индия дори в луксозен магазин платиш цената, която ти обявят, просто риска е много голям да платиш многократно от реалната стойност. Въпросът е свързан с приемането. Какво ще ни кажеш повече за приемането и как да го направим по-лесно за нас? По-лесно да приемаме неща. Благодаря. Това е пак личен избор. Значи много духовни хора, например, имат огромни прегради, когато трябва нещо да получат. Особено ако трябва да получат пари, слага такава преграда, че не ги искат парите. Съответно, те почват да бягат от тях. Не трябва да си слагаме прегради. Всичко, което ни изпраща Вселената, пари, слава, приятели, роднини, всичко трябва да приемем с благодарност. Когато нещо получаваме, не е добре да го отблъскваме. Особено ако ни харесва или имаме нужда от него. Долична нагласа е,
Просто трябва да преосмислиме на гласа. Трябва да имате психическата нагласа за това нещо, да ги приемате всякакви неща, независимо от какво естество са. Второто, за да ускорите това приемане на физическо ниво да е по-достъпно, най-лесният начин и най-достъпният да се занимаваме по-редовно с подобни практики. Когато се занимаваме с подобни практики, ние дигаме и нашето съзнание. Тези практики не са само за по-жизнен и здравословен начин на живот, както го рекламирате. Те дигат съзнанието. Когато дигнеме съзнанието, ние гледаме по друг начин на нещата. Ето ще ви дам един пример, защото виждам, че така нещо, искаш конкретен отговор за твой въпрос. Преди години една дама дойде от Карлово, която е безработна, била около година и половина. Жената дори не ме гледаше в очите, гледаше към земята. Но имала дъщеря, банкерка в София и я питала за рождение ден какъв подарък иска да направи. Тя чела за рейки, казва, искам да изкарам първа степен рейки. Дъщерята казва, не знам какво е това, но щом го искаш, аз ще го подаря, отиди. Дойде жената в това състояние, получи инициация, обяснения там, процедури, които са към всеки човек. На другия ден, както и да е, вече с една огромна усмивка, гледаше ме в очите. Каза ми, аз още съм безработна, но вече не ми пука. Значи състоянието може да е същото, но нашия поглед върху тази ситуация е по-различен. Много е важно от гледната точка как ще реагираме на ситуацията. Най-лесно да се отчаяме, да се страхуваме от дадена ситуация. Това е другото, което ни пречи в нашия живот. Страха. Разберете, страха никога не е реален. Той е също въпрос на избор. И в най-трудната ситуация човек може да избере дали да се страхува или да не се страхува. Разбира се, без страх бихме реагирали много по-адекватно и бихме решили проблема много по-добре. Но това е предобни практики. Не ти казвам се занимаваш с тези, които аз ти изборих, с това, което ти идва отвътре, но да е редовно. Както се храним физически всеки ден, така е добре да ги практикуваме. Сега, когато сме добра форма, не е необходимо всеки ден, но поне 2-3 пъти в седмицата. Защото, примерно, представете си една седмица, ако не се храните, как се почувства физическото тяло. Няма да е добре. Той е постоянен процес. Не е въпроса да си дадеме така много сили и един месец да сме в много добра форма, после да се отпуснем. Въпросът да стане част от живота ми. Да стане част от това, което правим всеки ден. Както има хора, които станат кафенци, трябва да се го изпият, иначе няма да им е добър деня. Така и с тези методики. Просто зависи какъв е нашия приоритет. Дали ще е приоритет няколко часа да седим с приятели и на кафе да си говориме, и то неща, които на практика нямат голямо значение за нашия живот. Или ще отделим един час за практически неща, които на практика ни дават полза. Неща, които са утвърдени. За тези практики ние не трябва да откриваме топлата вода. Хората отдавна са ги открили и ги ползват. Но въпросът е постоянство. Има и нещо, което ни пречи за практикуването на тези практики. Много често се промъква тихичко, би казал, бързо. Особено ако нямаме така здравословни проблеми, по някой път се изкушаваме да се поизлежаваме повече в нивото ни. Да се поглезиме така с кафенца, с други неща. Значи стигаме до самодисциплина. От нас зависи. Но не е невъзможно. Няма невъзможни неща. Може да не е лесно, но не е невъзможно. Колкото повече дигаме духовното ниво, толкова по-ясно ще осъзнаваме, че тези неща не са проблем. Гледната точка ни се променя. Благодаря ти за този въпрос. Той, между другото, е въпрос на много хора. Благодаря ви.